Може ли е така? Опа, не става. Това ли е тренировката? Абсолютно. И това влиза в тренировката. И това влиза. Представям ви Симона Петкова. Нашата футболна звезда. Чак звезда, нека да кажем. Звезди много, ама аз ги догонвам още. Добре, нека тогава да разкажем. Къде играеш? В Б група в България, нали? Не. Не играя Б група, малко по-далеч. В Швейцария, в Суперлигата за жените. Елита. Елита. Къде се намираме сега? Къде си ни довела? Тук ли е? Ние не сме в Швейцария, очевидно. Няма ги швейцарските крави. Не, защото е по-красиво. Виж каква природа. Днеска сме в Габрово, моя роден град. И това е стадион Христо Ботев, градския стадион, който, виж, предлага едни много хубави условия. Симона, колко си висока? 1,63. Стокчета 1,65. Ама на терен не те пускат стокчета. Нали знаеш как са бутонките? Те те повдигат малко, ставаш една идея по-висока. Не трябва ли във футбола малко по-високи, по-мощни дами, така, такива като тебе? Миньончета, вървежни ли са в женския футбол? Вървежни сме, защото техниката е по-близо до земята, нали знаеш, мозък на високо не вирее и в футбола трябват умни хора. Абсолютно. На какъв пост играеш? Аз съм крило. Идеята е, че и от мене зависи да вкараме голове. Колко гола си вкарал до сега през живота си? Да кажем, че имам около 50-60 гола. Което е добре, нали? Може и повече, аз не съм доволна, искам повече от себе си. А какво е това животно женския футбол? Съществува ли то? Това е нещо екзотично, като голямата стъпка. Усмихнати момичета, себераздаване, сърцата игра, много енергия, женска злоба даже може да се включи. Нека да кажем, че футбола при жените са 22 жени на терена. Как няма да ти е хубаво да ги гледаш? Виж сега, това не е фризьорски салон, обаче за нас е изключително важно, понеже като се изпотиш и косата ти полепва по лицето, което не е окей. Трябва да е прибрана косата, да си добре стегнат, да може да играеш и да даваш 100% от себе си. Знаеш ли край, след 10 години телевизор нямам и телевизия не гледам. И тази добра. Защо? Защото първо нямам време и второ ползвам едни образователни програми, гледам повече неща на компютъра и уча чужди езици. Какви езици учи Симона? Немски, преди това италиански, английски. Да. Като играеш в чужбина, не може да отидеш и говориш на български. Трябва да се адаптираш. Комуникацията е изключително важно нещо. Отделно езика си е богатство. Как стана при теб това нещо с футбола? Съдба. Просто, ето виждаш Габрово, супер красив град, природа, център на България. Така приехме един матч домакински, направиха турнир за девойки до 17 години. Аз играех в отбора на момчетата в училище. Обади ми се един треньор и каза, бе, Симонка, има матч за девойки, искаше да играеш, женски футбол. И още след първите два матча с Габрово ме повикаха да играя за националния отбор девойки до 17 години. Рекордно бързо издигане в футбола. Много бързо, даже да не кажа, че аз не бях подготвена. Нямах бутонки, кори, излизам на един такъв терен, чувам българския химн, обаче аз се притеснявах. Аз бях супер мъничка и гледам, аз не мога да видя къде е аут линията на другото наказателно поле. Тук нямам никакъв шанс. Завърших висше образование, следвах в Национална спортна академия. По образование съм учител по физическо възпитание. Сега тази година се надявам да завърша и магистърска степен спортна психология. Била ли си поне един ден учителка? Била съм, разбира се. Работех с децата в едно софийско училище почти 6 месеца. Така че имам опит. Учителка по физкултура. Да, отделно и треньор. В чужбина работя като помощник треньор вече 3-та година. Сега с девойките на Young Boys до 16 години. Спечелихме даже купа.
Аз обаче от това, което чувам сега, си представям, че в твоя живот много лесно са се случили нещата. Така ли? Така може да изглежда, нали, знаеш, чуждата паница изглежда по-вкусна и винаги по-голяма, но в действителност не е така. Например, припаднах на каста по време на работа, понеже се налагаше да комбинирам футбола с учене. В университета следвах и същевременно работех на пълно работно време. Къде на работа. Работеше? На касата в един, хранителен магазин. Просто припаднах, понеже не издържаха физическите ми сили. Спомням си вече момента, когато бях в болницата. Доктора ме попита за последен път, кога съм спала повече от 8 часа. Аз даже не можах да се сетя, при мен нямаше такъв момент. В Англия, като отидох също, нищо, че играех във втора дивизия, пак се налагаше да работя, имах си пълна работна седмица и комбинирах работа с пътуване и живот в чужбина, ученето на нови езици. Ева, сега красите ти направи един разбор. Айде, направим един разбор. Айде. Така. В модерния футбол сме така. Заставаме на вратата един вратар, който е много важно да играе с крака. Така. 4 защитника, като халфбековете тук вече трябва да уплътняват. Не се играе до тук. Уплътняват цялата зона. То така изглежда лесно, ама на терена не е така. 100 милиона дават в Англия за бегове, не знам колко е лесно. Този кой е? Това е черната овца. Това е топ. Идеята е, че при система 4-3-3 аз мога да играя и отляво, и отдясно. От всичките тия пионки, кой е най-злия? Най-злия е централният защитник или опорния халф. Една резачка, която да обира всички така топки. И крака на противника. Резачка, ако мине топката, човек не минава и така. Да. Как те извикаха в Англия? Аз отидох на проби, не са ме извикали. Помогна ме едно момче, което работеше в Англия. Просто той намери плакат, в който се търсеха момичета и така просто си подадох CV-то. Повикаха ме хората на проби и отидох с пари на заем. Аз работех тогава, но да отидеш в Англия за 7 дена е да си платиш самолетните билети, храна, транспорт, хотел. Не стигна заплатата? Абсолютно не стигна заплатата и отделно получих подкрепата. Тогава виждаш, нали, че в трудните моменти има хора, които да ти подадат ръка. Бяха планувани да стоя една седмица, това бяха 6 тренировки, но аз на втората тренировка спечелих уважението и впечатлението на хората. Казаха ми, че ще бъда номер 10, което е най-така престижния номер в английския футбол. Колко ти беше първата заплата? Не, тогава не беше точно така. Аз играх в 4-та дивизия в Англия и просто се разбрахме те да ми помагат първите месеци, да ми платят квартирата, нали, чисто и просто да стъпя на краката. С какво се издържаше? Наложи се да почна работа. Къде? В заведение за бързо хранене, на бургерите. Колко килограма качи тогава Симона? Защото ти вероятно там си се хранела, за да пестиш пари за храна. Не. Аз съм много стрикна към храненето и изобщо не съм си позволявала пържени картофи и бургери. Приготвях си самичка и често ядох в влаковете, като пътувам след тренировка или преди тренировка. Не съм си позволявала да ям на работа. И после от Англия на къде? От Англия отидох в Италия, сменихме бургерите с пица. Там пицарка ли стана? Не, там не съм работила, вече стъпих така на по-професионално ниво и не се налагаше да работя. Не съм станала милионерка, но парите ми стигаха достатъчно, за да живея в Италия. Колко години изкара в Италия? 2 пълни години. И тогава дойде COVID и трябваше да се прибера в България, защото, нали, знаеш, то не беше ясно какво се случва и нямаше какво да правя в Италия. Чаках с нетърпение да видя как се завъртят нещата. На къде ще потръгне света? Абсолютно. Нищо не се знаеше, пък камо за женския футбол. Първо трябваше да се оправят мъжете, всички спортове и тогава да вземат решение с нас. В тези ковидни месеци замисли ли се, че ще трябва да си търсиш ново призвание в живота? Нова професия? Не, дойде ми идеята да напиша втора книга. Колко книги си написала, Симона? Имам една официална книга и 2 стихосбирки. Носиш ли нещо тук? Имам, ще ти покажа, имам книга. Ето е книгата, това е моето футболно пътуване. Нека да кажем, че първо аз нямам претенции, да нямам завършена литература и специалност. Идеята на книгата е просто да покажа на хората, че когато се стараеш и работиш и се трудиш, щастието и резултатите ще си дойдат. Как една футболистка пише книга? Първо започнах да пиша на гърба на касовите бележки, докато нямаше хора в магазина. Просто е така, римите идваха в главата ми, то няма обяснение. И нека да ти кажа, че най-хубавите му моменти, нещо, което те държи буден, не можеш да заспиш, тогава изразявах моите емоции, било то в негативен или в положителен план. Така просто то като ти дойде отвътре, сядаш и пишеш, няма час и дата и момент. А сега какво правиш? Сега съм в Швейцария, живея в столицата в Берн и съм на професионална
с професионален договор. Играеш професионален футбол и пиеш мляко от швейцарски крави. Абсолютно, да. Аз ходя на швейцарски млекомат. Пускам 1 франк и вземам 1 литър мляко, точно както в банкомата. Ти си слагаш дебитната карта и теглиш пари по същия метод. Отваряме другата бутилка. Став. И си сипваш красно мляко. 1 литър струва 1 франк. 1 франк. 1 франк колко лева са? 1,90 да кажем. Да, доста е по-евтино млякото там. Много е то всичко е по-евтино. Тук на фона на нашите ниски заплати всичко е много скъпо. А в Швейцария е обратно. Стандартът им е страшно висок, но е евтино в магазините. Има огромна разлика в цените. Сериозно ли? Да. Сирене, кашкавал, няма нещо, което в Швейцария да е по-скъпо, отколкото при нас. Тоест, Симона, сега ти живееш добре, живееш щастливо. Възвърна ти се всичко това, което инвестира, тези припадъци по касите тук в нашите български магазини. Да, сбъдването на мечтите коства да припаднеш на касата, но ето, че успявам да видя един нов свят и да се докосна до една бяла държава, както Швейцария. Аз винаги съм била добре, дори в най-трудните моменти в София пак съм била щастлива, усмихната, защото аз правя това, което обичам. Това е посланието на моята книга. От кого зависи твоето щастие? Не зависи ли от избора или от нещата, които правиш всеки ден? Тоест, ако правим нещо, което ни доноси удоволствие, ние ще бъдем щастливи. Не, че е по-лесно, не, че нямаш проблеми. Въпросът е, че изпитваш удоволствие. На колко години си сега, Симона? Навърших 29 години и така се радвам на този момент от живота, още преди 30-те. Колко още години имаш пред себе си в футбола? Няма граница. Всичко е до възможностите на твоето тяло. Аз се грижа, полагам страшно много усилия и се надявам тялото да ми се отплати с още поне 4-5 години. Това е моят личен пример. Труд и постоянство се възнаграждават. Рано или късно резултатите ще дойдат. Въпросът е човек да не се отказва при първото затруднение и второто, което е да си с дисциплина. Няма нужда да те гледа треньора. Ти като решиш да направиш 10 обиколки, правиш 10 обиколки. Така че постоянство, работа и работа. Това е ключа към успеха.